Химико, ти ли го направи? Не, не бях аз. Аз нямам жопа. Кой го подпали за бога? Това как се случва? А видях някой го направил, а... Нищо да се признаят, не знам. Никой да не ме следва! Не мога да си тръгнем без вашия кораб. О, много се кефа, че тази операция се провали. В смисъл, много по-интересно е да стават някакви такива фейлове, отколкото всичко да минава по мет и масло. Въпреки подготовката, въпреки всичко, понякога в живота нещата се прецакват. Много ми харесва, че се развиха така събитията. Цения го адски много. Ах, капитане, отбаната ли сам? Аз се надявах да съм сам. А, да ви оставя сам тогава? Не, идвай. Това е много малумно между другото. Оф, хората наистина не знаят как да губят. Много ме дразни това. Вместо да се радват, че се издънило и че не е станало, че сега ще има някакъв конфликт, като се върнем в село, че най-накрая ще има проява на някакво лично отношение, че някой е зависел от други хора, които са го издънили. Мен това ме кефи супер много. А не е като се прецакат нещата да се телепортира до леглото. Това за мен е абюз. И аз мога да си измисля, че трябва да тръгвам. Ама защо не трябваше да тръгвам до сега? В смисъл, понякога нещата се объркват и не минават по план. И това е част от цялото. И така трябва да бъде. И мен това ме кефи. А, здравейте, капитане. Вие се върнахте. Ти какво правиш тук, бе? Еми, изоставях ти ма и реших да се върна да изчакам на кораба. Не сме ти изоставили, ти си се загубил. Ами, вие ни казахте, не ма следвайте. И аз не ма следвам. Дойдох сам. А къде са другите къкове? Еми, чакаме ги да дойдат. Добре. Мисията беше пълен провал. А ще ги изчакаме, да? Е, да. Пълен провал. Никога не изоставаме никого. Виждам някой идва. Виждам някой и аз. Къде са другите? Не знам. Аз бях сам. Доколкото разбрах. Чук доктора да казва, че ще приспът там, нещо такова. Това би било много некоректно спрямо нас. Ми нещо такова казаха, че ще събират някакви ресурси и ще останат там. Не знам как да се върнат. Е, с лодка не могат ли? С такава малка. Аз не бих предприел трансокеанско пътуване с такава лодчица. Повярвай ми, ако направиш това, то е целият път. С такава рибарска лодчица, как смяташ, че ще се върнат? Ще бъде огромен риск. Да не са ги нападнали канибалите, дед ми не бяха ма нападнали последния път. Не оставаме никого, чакаме. Аааа! Не мога да го удържа. Много силен вятър излезе. Духа плотната, не мога да ги удържа. Не мога да удържа плотната. Нимавай! Еми, като не може... Дърпате! Ужас, не исках да ги изоставам. Ако трябва да помогна. Исках. Еми, няма как. Не, никой от нас не може да държи плотната. Мъчим се и ни. Приятели, простете, вятъра е твърде силен. Ужас този вятър. Най-накрая се успокои да се върнем ли? О, не, сега има прекалено силно течение. Ти си капитан, не знам. За другото, капитан Компас. Да. По-рано бях видял кой ва запали, но ви бяхте се ядосали и хукнахте на някъде, не можах да ви кажа. И шо мълчиш? Шо ми казваш, чак се? Ами, химика беше, той е... Сенатор. Да. Бах ти, какво е така п***а да е сенатор? Никаква отговорност. Айде, земя на оризонта! Ех, прибрахме се. Дали не съм най-добрия навигатор, а? А, като направил на Салчо. По най-прекия път ни прибрах. Това е най-радостното. Без грешки в курса. Това ми е познато. А, да, екъде мината е моят кораб. Да бе, трябва да се направи път от пристанището до мината, ама Салчо е направил този катун там. Химика експлозивски. Това е химика. Той е за линч. От път и кръв. Как стигна толкова бързо тук, бе? Пукнах. Срам нямаш. Слизайте. Получи се едно недоразумение, исках да се приберем, ако можем да ти го разкажа, ама да, не стигнах до там. Да, запалиш. Беше без да искам. Как палиш някого без да искаш, обясни ми. А защо не се признава? Хлъждаш се. Що не пое отговорност? Немах топките. Ти си държавник. Как трябва да управляваш държава, ако немаш топките? Това вече трябва да свикна да имам.
Трябва да се държа като сенатор. Капитане, злато на вас трябва да бъде дадено. Загубих 64, зато и е две от най-хубавите кирки за жалост. Ого. Изгубил си кирките. Защото другия сенатор... Факаната ми сега беше пълен провал. Прибираме се с трима души по-малко. Нямаше злато. Сега ще ти обясня какво стана. Кирки. Магически. От хубавите. От къде са? Помолих се на Один и той не ги даде. Ти си се помолил на Один? Еми да. Заради другия сенатор си сгубих. Повече няма го сега, няма го слушам то. Тоест искате да ми кажете, че сте били на експедицията за златото и с магическите кирки? Да. Окей, добре. Аз съм... Какво направихме от нашата експедиция? Какво направихме? Пълен провал. Какво се е случило? Ходили сте някъде с хора до друго село? А, да. Колонизирахме село. Кой е дал позволение за това? Каза ми, че съм ефтин винчак. Не съм те питал какво е станало преди това. А трябва да искам позволение някой да се гаври с мен, да вземе мерки. От двата сенатора. От двата сенатора. Двамата сенатори казаха. Аз и другия сенатор разрешихме и организирахме експедицията да нападнем това село и да ги взимаме с данък. И го събджигейтнахме. 80% данък ни дължат. Аз на 19-ти, на 21-ви подавам оставка. Какво е това? Добре. Чак, какво каза? Аз емигрирам. Не идвам с теб, не желая да съм в тази корумпирана държава. Аз не те искам. Пълна газа. Оня при най-малката, при най-малкия проблем и повече оставки подава, моля се. Не съм сигурен. Какво дали 2000? Нямам идея. Май заспан, нещо се изподкяха. Значи, ще трябва да си организират избори. Искам... Аз тия си прави ти глупости. Не. Ти е, каква, ти е, каква ти е драмата? Я ми обясни се. Аз, значи, гледай са, хората тук, в частност сенаторите, включително и ти, не следвате никакви правила и установен ред. Не правим нищо, докато теб те няма. Ма не можете да организирате... Не можете да организирате колонизиране на друго населено място. Аз не съм организирал нищо. Аз дойдох, казах им какво е станало и те казаха какво ще направят. Те са част от добре. Селищната управа. Аз добре, не съм. Окей, добре. Поради тази причина аз подавам оставка и очаквам просто сенаторите да си организират избори или да изберат между... А защо? Защо подаваш оставка вместо да направиш чистка? Защото защото сенаторите издъниха изкапаната мисия сега. Защото отидохме нямам 8 човека, че авторитета ми бива уважаван. След като аз съм направил толкова много, изцяло на благородни начала за наркоманци, никой не го уважава това нещо. Ето, кое не се уважава? В какъв филм си ти? Авторитета ми не се... Авторитета ми... Авторитета не е нещо, което се дава, то е нещо, което се заслужава. Аз не съм... Компаса с нямам какво си говоря с теб. Ай, нищо не съм... като п***ка говориш, ела тука. Нищо не съм ти казал. Не дей да тълкуваш думите ми. Ще дойдеш тука, като говорим. Нема ти кръща нагоре по стълбите, като някакво гадже. След жена не се ти е, че слизи. Слушай се, това, което се опитвам да ти кажа е, че това е нещо, което е индивидуално. Аз не смятам, че има неуважение към теб. Но ако ти сега подадеш оставка, това ще доведе до неуважение. Ти трябва да изглеждаш силен. Една чистка. Ако изчистиш сенаторите, ако назначиш друг сенатор, това показва сила. Това. Добре, кой да взема за сенатор, ще ми кажеш? Искаш ли ти да си сенатор? Не! Аз не искам никакви политически ангажименти. Може би някой от краварките би била добър сенатор. Те са замесени с всичко. Плюс това, доколкото знам, те не напускат острова особено много. Може да ги направиш и двете сенатори. Но не трябва да постъпваш слабо в тази ситуация. Напротив, трябва да стиснеш нещата с железен юмрук. Ти се бори за тази позиция. Не трябва просто да я пускаш. Която ти се опитваш да подкопаваш. Аз не се опитвам да подкопавам нищо.
аз си правя моите какво неща. Чух? Аз какво чух оня ден, а? Какво си чул? С Лазар. С Лазар какво чух оня ден, а? Нямам идея какво си чул. Нещо сме си говорили. Най-вероятно Лазар се оплаквал, че си му отнел властта. Някакви преврати, някакви работи. Никакви преврати. Слушай сега. Защо ти организира избори? Защото наркоманци не беше управляван. Защото консула го нямаше. Сега не можеш да се сърдиш, че когато теб те е нямало, са се случили някакви неща. Разбери че всеки от нас има някакво време. Ние сме живи само определено време. Това са комплексни процеси. Не са прости процеси. Това, което се опитвам да ти кажа е, че не трябва да се сърдиш, напротив. Това е възможността, която се отваря пред теб. Да консолидираш изцяло властта си и да я направиш безспорна. Защото сега, когато има някаква криза, ти трябва да решиш тази криза. Суровите времена създават силни хора. Силните хора създават хубави времена. Нали така? Как бе работа? Имаш пълната ми подкрепа. Относно мисията, беше подадена изцяло грешна информация. Скапаняците са ходили три пъти и са обрали златото с обикновени кирки. Лошо. Много лошо. Нека Один чуе нашите молитви отново. Вярвам в тебе, консул. Не знам как го виждаш. Виждам го. Добре, нали искаш да си генерал? Айде бъди генерал тогава. Аз никой не съм искал да съм генерал. Защо се направи като назначи генерал? Защото е некомпетентен. Добре, окей, ти си по-компетентен. Вземи ти армията. Ама, аз не казвам, че аз съм компетентен. Напротив. Тогава защо? Защо какво? Моята компетентност няма отношение към това да мога да видя дали някой е компетентен или не. Добре, окей. Аз обаче те намирам за достатъчно компетентен и таканя да бъдеш генерал. Трябва да замина. Ще се върна след 2 месеца. Тогава ще ти дам своя отговор. Добре, надявам се да е положително. Междувременно до тогава отговора ми би бил силно повлиян от създаването на казарма. От построяването на казарма. Но то има вече. Дай да видим. Капитане, един въпрос. Слушам те. Не може. Може ли да взема рецептата за... Може. Ще го разстрелям. Има чудесна казарма, която е собственост на наркоманци от вчера. Тоест миналия месец. Тук излизаме... Към ковачницата ли ще ме водиш? Каква ковачница? Онова замъче там. Да. То е ковачница. Там нали имаш един ковач? Няма го вече. Как така? Той се самоотлъчи. След това дойде да заплашва наркоманци. И беше изселен. И замъка му... Конфискуван в полза на държавата. Точно така, да. И смятам, че е перфектно място. Много е далеч. Далеч, кое малко, ама ще направим път. То е натам. Ходиш в грешната посока. Ще направим път с коне, става работата. Това съвсем спокойно може да се превърне в една страхотна казарма. Бараки. Би могло, да. По принцип, слушай сега, строителите с начало с тази Анжела са инструктирани за това как трябва да изглежда пристанището. Когато пристанището бъде завършено, ще се захвана Няма нищо. И прилича на спалня. Ще се заема с разкрасяването на тази казарма, защото е много грозно построена. Да, тук има и мина. Мина ли? Да. Печагата си е миньорство. Няма лошо. Има. Де факто има. Не, може да лишиш хората от това да вършат елементарни неща. Няма как винаги да разчиташ на други. И тук има дупка. Защо има дупка? Защото толкова си може. Остави го. И ще е хубаво да има път до тук. Де, ще има. Защото през тия полета е... Перфектен тегава. Закон. Да, така е равна. Но не смяташ ли, че би било много по-практично казармата да се направи по-близо? Защото там ще бъде много изолирана. Еми, по принцип, по принцип, аз така си мисля, обаче това място там ми се струва перфектно. Според мен това място там е идеално празно. По този начин просто клеймва територия, разбираш ли? Гарнизон. Примерно. Но ето тук назад няма ли да е по-подходящо?
Тук е много празно и е близо до центъра. Е тук, където свършват имотите, примерно, на това огромно равно място. Ето тук е по-скоро. Да, да. Така и по-близо до фермерките, там ще ги интегрирам по-близо до центъра. Да, и тук може да се направи път за пристанището. Не, или път за пристанището, втори не. Пътя за пристанището трябва да бъде... Ще има военно пристанище. Не, пристанището за сега е предостатъчно голямо. Аз съм поръчал на художника да направи инсигниите. А, добре. Окей, ще говорим след 2 месеца. Хуб. Отивам на Калисто. Хайде. Ей, топки, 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 топките, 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 топките,